Здравейте YouTube, аз съм SpeedGamer и сега ще играем в Ironcraft. С мен също е Batmancho BG и ще играем PvP. Кажи хай на YouTube. Хай YouTube. И да, той се вижда. Само да им кажа хай. Ти къде си сега? На PvP. Не те виждам, ако си излязъл добре. Пред Излезе? PvP-то... то чули. Аре, едно за едно за клипа. Чай, то някакъв Джули тук ще се прави луд. Ела тогава е тук. Аре в колата втория. Ай на клетка. Ай в колата ти е клетка. Ай отиди в другия дом. Яш и пи. Изчакай. Но пи де. Ям лега. И пия се. Ай, готов? Чакай, не още. Готов. Чувства, че някой му чупи касета, човек. И не ми я слушай. Не сега. Съм видя, че пад църцата. Ей, се пробва пред клипа. И не мога на този скъп такъв баранчо. Батман човек, баран човек. Чакай, ти ще умре. Умре. Да, хора. Това е. Аз просто съм силен на PvP. И да, лайкнете клипа, абонирайте се за мене и чао от мен.